Vabbè. Kapu Linux. Во Unix имате малко повече. Значи нека тази разлика между Linux и Unix. Например, BSD-та са Unix, те имат малко повече лимити, стандартни. В Linux имате ето тези лимити. Какво значи всеки един от тях? Първо, започваме с Core File Size. Segmentation Fault, знаете какво е, така. Грешката, която прави вашата програма, когато се опитва да ресесва памет, която не е. В този момент обикновено и програмата ви умира. Как умира обаче? Реално програмата ви е една структура в кърнела. Кърнела вижда, че вашата програма се опитва да изпълнява нещо и казва, окей, спри сега, защото се опитваш да аксесваш памет, дето не е твоя. И отива на структурата и казва, ай сега, спри да се изпълнява, не казва на шеда да спри, да изпълняваш този процес и в структурата записва, че този процес е се опитал да аксесне чужда памет. След което този процес реално бива, тъй като е спрян, бива почистен от всички таблици, от всички структури на кърнел. Това, което се случва обаче е, че падан процеса му бива нотифициран, че този процес е умрял поради някаква причина, с тази причина, нали, за това записваме причината в структурата на този процес. Така, това е много хубаво, обаче ние може да искаме да видим цялата памет на този процес в този момент. Защо? Защото след като вече ни умрява програмата, ние реално няма начин да я дебъгнем, защото тя вече умрява. Обаче ние имаме възможност да кажем на кърнела, абе, я след като умре, всеки път, когато моята програма умре, всичкия memory space го хвърли на диска и ми запиши на коя инструкция от програмата в момента умрява. Инструкцията от binary file. Това нещо се нарича code dump. И този код дъмп, за да може да го направите, реално трябва да имате call file size, различен от 0. При което тук реално лимитирате, ако програмата ви е под този размер на целия memory footprint, то тогава ще направим дъмп на паметта. В това нещо имате една настройка на kernel, която трябва да се направите, за да може това нещо да се случи. Трябва да си настроите, ето и тези настройки тук, като най-важния е Kernel Code Pattern. Kernel Code Pattern е името на файла, който ще се създаде в директорията, в която вие искате. Ако този pattern не започва с slash, то тогава този pattern е релативен път на там, където е бил стартиран процесът. В повечето случаи тук се слага някакво име, след което вие може да кажете дали искате в код файла да бъде записан точка PIDA, процеса ID-то на програмата и дали искате да имате лимит на дейтата, която се пренася в момента в PyPad, ако е отворен някакъв PyPad с този application. Така, настройте си тия неща, което това е дефалтна настройка на kernel, нещо не е пипано. Това означава, че като ви умре програмата и сте сложили call file size лимите, тук е така примерно по-голям от цялата памет, която е локирала в момента вашата програма, то тогава ще се създаде един файл, който се казва код, в случая няма да има бит, съответно ще бъде код.1, примерно. След това код.2, ако имате вече код.1 в директорията, код.3 и така нататък. Всички тия кодове, обикновено, после как ги използваме, използваме програмата GDB, след това името на бинарката, да кажем това е PHP, UserAdminPHP, интервал, call file и вече имаме дъмпа на PHP-то, зареден в интерпретатора с интерпретатора в дебъгер и дебъгер директно ни спира там, където умрява програмата и ние вече може да се разходим назад в паметта, т.е. да разгледаме какво се е случило с тази програма, да дебъгнем този проблем. Съответно, call file size ни е важна част, за да може да кажем искаме или не искаме да бъде да имаме някакъв call dump след умиране. След това, Data Segment Size. Сега. От Linux ние използваме ELF формат, ELF binary формат за storage на бинарките на файловата система. Този файлов формат разделя application на няколко части.
Едната част ви е, да кажем, логиката на програмата, а другата част е какво може да носи тази програма като допълнителни данни, като например текстови стрингове и така нататък. Data частта е точно тази част. Тоест колко можете да имате в това байнери. По този начин може да кажете байнерито колко може да бъде голямо, което може да бъде стартирано от кърнел. Като тук лимитирате, забележете само на допълнителна дейта, примерно ако сте сложили картинки и някакви такива binary data или текст data в вашия application, а не логика, като например if или какво си, if не е data, if е структура на вашата програма. Разглеждаме ги двете неща по-отделно, структурата и дейтата. Така, дейтата обаче имате, тя тази дейта и се зарежда в паметта съответно. Вие лимитирате просто паметта, а не бинарката колко е голяма. Просто казвате, ако тази бинарка има data segment size по-голям от толкова, няма да може да бъде стартирана да се зареди. Така, след това имаме scheduling priority. В Linux имате възможност да кажете с какъв приоритет да бъде стартирана това application. Колко по-приоритетно да му се дават ресурси, CPU, най-вече за CPU ресурси говорим тук. Тук може да му кажете какъв да бъде максималното му приоритет. Като трябва да имате предвид, че минус 19 е максималното приоритет. Съответно, тук може да ако сложите 0, това означава, че сте на 20 нива по-надолу. А 20 е най-ниското приоритет. Малко странно, но минус 19 до 20 са приоритетите. Та тук може да кажете примерно 0 е максималното приоритет, което е реално тук, което е написано. File size. Това е максималният размер файла, който може да бъде отворен или записан от вашия application. Тоест, ако вие сложите примерно лимит от 200 мегабайта, в момента в който вие сте отворили някакъв лог файл, запишете 200 мегабайта и 1 байт. Файловата система ще каже на къде на мърто application, се опитва да запише повече от лимита си, който сама се е сложил или който някой ме е сложил преди това. Реално тя да убиеш и съответно убиваме application, защото не е защото се опитал да аксес на чужда памет, защото се е лична от този лимит. След това имате pending signals, това тук не го гледате. В общи линии идеята е колко сигнали чакате, това нещо не се случва в стандартните application вече. Под сигнали разберете SIG, HUB, SIG, Q и така нататък. Има случаи, когато една програма просто забива поради една или друга причина и вие пращате много пъти някакви процеси SIGIN, SIGTERM, SIGHUB и така нататък, нареждате всичко, което се сети като сигнал и тя не разпълнва по никакъв начин, те се нареждат в Q. Като малко е странно, че тук пише колко pending сигнала може да имате, но в повечето кърнел, повече от 8 не може да наредите. Така или че, т.е. в кърнел има друг лимит, който така или че може да бъде увеличен. Max Lock Memory. Когато имате тредове, shared процеси, които шерват някаква памет, обикновено искате да локнете тази памет на запис. Може да кажете колко килобайта, мегабайта памет максимум могат да бъдат локнати в един момент от времето от вашия application. Това тук е предпочитано да е много ниско число, защото локовете остават понякога и след процеса, след като е умрял, в зависимост как сте го направили. Max Memory Size. Сега това е MSS, малко по-различно нещо. Това ви е цялата програма, като се зарадила, т.е. логиката, дейтата е. И след това имате програмата, докато работи, тя е взела някакви данни от файлове, взела нещо от мрежата, записала нещо другаде. Тя memory size е расте. Тук можете да кажете колко искате максимум да може да расте целият сайз на програмата. Това не е максималният сайз на memory, което може да използва програмата. Защо? Защото тук отдолу имате едно virtual memory. Virtual memory-то включва max memory size плюс shared библиотеките, които сте заредили. Защото те не се акаунтват в max memory size. Това тук стана ли ясно? Затова ви обяснявам shared библиотеките преди малко, защото това е много трики бизнес. С memory в общи линии вие искате да лимитирате колко най-много може да алокира вашата програма. Така че приема като имате 16 гигабайта RAM, тази програма да не може да алокира 16 гигабайта RAM и приема да ви кажете максимум 1 гигабайт. И сега като направите това нещо на Chrome, примерно, малко ще получите неочакван ефект, защото той почва да гърми с някакви грешки, като тук не мога да отворя тап, защото нямам памет. Той е от тези малко яшните деца Chrome.
И с Maximum Resize и с Virtual Memory Limit-и, тъй като ми ги сложите малко по-нисички, ще бъде малко по-неприятно експириенса. Но няма да умре програмата, просто някакви неща няма да ви се случват в нея. Повечето програми хендълват по един или друг начин на максимум memory лимита си, т.е. като го ричнат, имат някакъв fallback механизъм, но не всички програми. Примерно вие като напишете една Hello World програма, който и да е програмен език, тя в себе си не хендълва max memory или virtual memory ситуацията. Съответно, като се случи подобно нещо, тя просто умира. Но има програми, повечето не, които се справят с това нещо, примерно си изчистват някаква памет. Дъпят нещо на хард диска, затварят не, и почистват нещо от паметта, за да не ви се види така. Така, след това имате Open Files, аз много харесвам този лимит. Да? Ако шерпа с библиотека, функция, която създаде на памет на екипа, това не е причинен да вече. Ако шерпа библиотека алокира памет по някакъв начин, без значение коя функция се използва, тази памет е част от лимита за Max Memory Size, а не от Virtual Memory. Virtual Memory, както казах, е Max Memory Size плюс сайза на библиотеките, които сме заредили. Но сайза на библиотеките е само Code частта на тези библиотеки? Code и Data частта. Реално, дейтата ти, с всяка една библиотека доставяш още дейта. Почти няма, не казвам, че няма, но почти няма библиотеки, които са само логика. В тази логика се някъде има if това е null. Не, е този null, е тук е така data. Той не е логика, разбираш. Ако навсякъде използваш само адреси, ми да, може да напишеш такова нещо, има някакви състезания точно за такива писания, но ако ползваш само адреси, тогава нямаш data част на програмата и съответно на библиотеката, което е много готино, но не познавам някой нормален човек да пише така. Няма логика да пишеш така. Yeah. Maximum Open Files. Готвимото на този лимит е, че вие казвате колко файла Maximum може да отвори една програма. Този лимит е много неразбран, защото винаги трябва да го смятате числото, което вие слагате, минус 3. Някой се сети ли щото? Да, първите 3, които те така или иначе се отварят. Съответно, като имате съпределение, създават съпределение, които са отворени. Ако сте сложили лимит 50, значи имате 47 файла, които Maximum може да отворите. Трябва да го имате това предвид. Ако сложите лимит от 3, вашия application не може да отваря нито един друг файл. А може ли да зададем лимит от 0? Какво е лимит 0? По-малко от 3. По-малко от 3. Реално можеш, ако си стартирал програмата, форкнал си, преди форка, след форка си клознал всички файл дескриптори, които имаш, не си ги отворил към dev 0, съответно ти все още на терминала, на който си, и не, ти, като сложиш, той ти ще го сложиш това лимита, но това може да работи само при fork. Не може да екзекнеш след това в никакъв случай. Защото екзекът ще иска ден се дават за те. Не може да екзекнеш. Няма ли вземам бащата? Какво? Няма ли вземам бащата? И бащата като ги е затворил преди малко? Няма никакви. Няма никакви, да. Ама на те ти трябват. За екзека. Това са части, които са задължителни при стартиране на програмата ти. Затова демоните ги отварят на дефно. След това. Супер много от библиотеките ти разчитат на това нещо, че имаш тези три файла на скрипта. И ти, ако си напиша нещо, сам съм учен, който никога, че не използва файлите, не използва файлите. На теория можеш, на практика не. Не кога да го кажа. На теория можеш да го направиш, но на практика няма никакъв смисъл на цялата работа. Добре, продължаваме нататък, pipe size. Идеята е колко ви е в един пайп, който имате между вашия процес и някакъв друг процес, колко могат да бъдат байтовете, които могат да бъдат in-flight в момента. Тоест най-голямото количество дейта, което може да се прекара преди да кажете на кърнела, сега предайте я данни на другия. Лимитът тук обикновено е доста малък, 8 по 512 байта. Така, сега, следващото нещо е Message Queue. Предполагам, повечето от вас не знаят какво е Message Queue, но идеята е, че това е механизъм за комуникация между два процеса, като essentially това е някаква памет, която е заделена и е структурирана по много готин начин, в който имате едно съобщение, второ съобщение, трето съобщение и може да получите след това първото, второто, третото подредени по готин начин.
Месечкото, колко месечката може да, колко може да ми е голям месечкото, не колко. Това е най-големия размер, който се сложи тук. Не, това не е максимумът по принцип на машината, а просто стандартните лимити, които има на моят компютър. 8 месечката. Real-time priority. Те малко ви казват shadowing priority-то. Имат разлика между начинът, по който се шедълват процесите в Linux, като стандартния начин да ползвате стандартния шедулер, обаче стандартния шедулер по никакъв начин не гарантира след колко време ще приключи екзекюшена на вашия код. Докато ако вие имате нещо, което трябва да се случва в точно определено време, имаме други шедулери, които са real-time deadline шедулерите, които вършат тази работа, и вие можете да кажете на този шедулер, този процес какъв приоритет бъде. Максимален приоритет може да бъде. Stack size. Стака мисля, че го знаете какво е. Идеята тук е просто колко може да бъде дълбок този стак, вие може да го лимитирате. На Java Application, като им лимитирате малко повече стака и умират много бързо. Не, буквално като пуснете JVM и на зареждането може да бъде. Така че внимавайте с stack size. CPU time. Това нещо тук пишете в секунди. Не в секунди. В едно нещо, което се нарича джифите. Джифтата се смятат базирано на това как ми е компилиран кърнела и на колко ми е херцевия процесора. Сега формулата в момента не си е спомнят, защото не се бях подготвил за тези неща да говоря, но идеята е, че това са CPU секунди. Тоест, в една секунда, ако имате 40 ядра и всеки има Hyper-thread, означава, че имате 18 треда, на които може да рънвате, 80 треда, на които може да рънвате апликейшени в момента. Което означава, че за една физическа секунда вие може да имате 80 секунди за изпълнение на вашия на апликейшън. Не е така. Съответно, вие като си мислите за една секунда, вие си мислите за физическата секунда едно. Обаче на практика те се случват 80 процеса едновременно могат да се изпълняват. И в тая една секунда, ако вашия апликейшън е мултитредът, примерно и той има 79 още треда, реално всичките му 80 треда, паднатът и всичките останали 79 треда, могат да бъдат изпълнени в една секунда. Съответно, за тази една секунда, нямате една секунда време, което се изразходва, а 80 CPU секунди. Разбирате ли? Което е основна разлика. И CPU секундите, в една секунда вие може да шедълнете примерно 10 различни процеса. Защото процесора ви работи на 2,4 ГГц, на 3 ГГц, на 4 ГГц. И това са много херци. Това е много неща, могат да се калкулират за това време. И ако вие смятате, че за една секунда ще сметнем 2 плюс 2, ами не е така, CPU-то ви за една секунда може да сметне хиляди операции, дори милиони операции, в зависимост от това какъв тип са тези операции. Съответно, идеята е, че вие за една секунда, реално в една секунда физическо време по часовник ви е работил процеса, ама той вече може да е изразходвал 120 CPU секунди. И да бъде дори single-threaded. И в една физическа секунда той може да е изразходил 120 CPU секунди. Как става този момент? И реално ние акаунтваме колко CPU секунди, колко екшена са се изпълнили в процесора за нас, което е различно от времето в физическа секунда. Затова ви казах, не мислете в секунди, мислете за джифта. Който иска да погледне какво е джифи. Да. Каква е разликата с Boba Mips? Boba Mips е съкращение от Bogus Million Instructions Per Second. Наблягам на Bogus. Идеята е, че това нещо е един много прост алгоритъм, един fault цикъл, който се изпълнява, когато ви бутва кърнела и той се изпълнява на всичките процесори, за да може да провери тия инструкции, те са някакви, не помня какви бяха инструкции, но са 5-6 инструкции, де се изпълняват, не е нещо голямо. И това дори колко милиона и такива са се изпълнили за една секунда на всичките процесори и го усреднява. Ими, нищо общо. Паралимите глобален. Така, да. Значи, след мъничко ще обясня какво е глобалния лимит, но тук всички тези лимити, за които говорим в момента, са лимити, които са за само текущия ви апликейшън. И неговите чалдове, които вие си пуснете, неговите тредове, които вие си пуснете, защото чалдове взимат тези лимити и ги има наново, абсолютно същите. Тоест, когато форкнете, имате тези лимити наново. Когато екзекнете, тези лимити отделно. Тоест, ако сте сложили отделно 10 мегабайта RAM и флотнете, чао да ви има още 10, и той има 10 мегабайта RAM. Защо? Защото ако му сложите, не, начало да му сложите 8 мегабайта RAM, тъй като вие вече сте имали 10 мегабайта RAM, паданта ви е алокирал 10 мегабайта RAM и вие сте сложили лимит сега 8 мегабайта RAM и флотнете,
Реално в момента, в който сложите лимита, няма може да стигнете до форка, защото кръдно ще кажа, но ти вече използваш повече от 8 мегабайта, да, но не. Така. Другия казус е, ако чаял да се сетне лимита на по-нисък, очевидно пак същата ситуация, ма чаял да ще не, не падат. Така, всички тези са за текущия ви апликейшн. Тоест, пускате си апликейшна, той работи с тези лимити. За всеки един апликейшн може да слагате тези лимити. Така, файл локовете ви е същата ситуация като memory локовете. Тоест, колко файл систем локове, фъкъната локове, може да имате, от един процес съдържание. И последния лимит, за който ще говорим, Max User Process. Този е единствения, който е глобален. Защо? Защото реално вие някак да инфосвате колко максимум процеса може да има това юзър, освен ако това не е глобално за целия кърнел. Съответно може да кажете, ето това юзър ID може да има максимум е толкова процеса. Интересният казус е, че ако сетнете този лимит на по-малко отколкото имате в момента, всички процеси ще продължат да работят, но нито един нов процес няма да може да пуснете. И тук е нещо, което хората не разбират. Този лимит, дето го сетвате само за вашия си процес. Тоест, другите процеси, които имате в момента, да кажем, имате 10 процеса пуснати с един User ID 15. User ID 15 има в момента 10 процеса. Стартираме 11-ти процес. 11-тия процес му казваме е лимит от, да кажем, 8 процеса. На User ID 15 му казваме, че лимитът ни е 8 процеса. Само 11-тия процес ще знае, че това са 8 процеса. Всички останали, тъй като нямат този лимит, до какъвто е бил преди това лимита, ще могат да се пускат процеси на 11-та програма, която сме пуснали, тя ще може да пусне максимум 7 Java. Така, интересното в случая е, че тъй като вече имаме 10 процеса пуснати, 11-та програма няма да може да пусне нито един. Да. Това Max User Process директно ли е свързано с Pending Signals? Защото гледам, че... Не е свързано. Числата са еднакви. Не, няма нищо общо. Тук не знам защо са такива. Може и нещо аз съм типове да съм забравил, но... И плюс това на повечето машини, тук е някакъв към 10 000 това нещо. Аз със сигурност съм тествал нещо, защото като имате над 27 000 процеса с катерене на машината, ще е да почва да работи по един малко по-различен начин. Искам да ни кажа два път. 27-8 000 е пряко сили за текущия ми ускър, но да работи много нормално. Оттам нататък нещата почват да заглъбяват драстично. Ние имаме машинки, които работят стандартно с по 18-20 000 процеса и там го знаем да им топят. Та пак, Max User Process е неразбран лимит. Може би сега ще е по-ляко да седна и тук и да ви го покажа така. Значи имаме програма A. Тоест, уида ни за всички програми от тук нататък ще бъде 15. Съответно имаме A, B, C, D и E програмки. Имаме и тези 5 програмки. Тази тук знае, че лимита ни е 10 програмки. Тази тук знае, че лимита ни е 10 програмки. Тук ще сложим също лимит 10 програмки. И на всички без E ще им сложим по 10 програмки лимит. Обаче на тази тук ще сложим примерно 4 лимита. В момента, в който D иска да стартира нова програма, колко процеса имаме стартирани? 5, да. Съответно, аз като пусна нов процес тук, J примерно, това ми е 6-ти процес, не е така. Тук обаче в момента, в който реша да пусна нов процес, fork или exec, директно ще получа, че ричвам Max User Process. Защо? Защото аз съм сложил лимит 4 тук. Support call K, на exec не правим процес. Какво? За fork call K, на exec не правим процес. Те останат също бройка. Остават същата бройка, да. Да, защото е нова програма. Нов пит ти се локира. За екзекър? Не, прав си, да. Ей, сега ще го тестваме. Не трябва да напиша нещо с екзекър, да. Ако сетнем този лимит като 0 на дадена програма, след това екзекър, нашата нова програма... Ей, ти ако сетнеш на 0, няма да можеш нищо да направиш от нея. Тоест, искам да създам програма, която не може да начава. Мога ли да направя с този? Лимит 1, да. Добре. Но не би трябвало 0 да сетваш за това нещо. Да огранича програма, не може да се попълва. Да. След малко, като си поговорим за C-групите, ще стане, има по-лесен начин с C-групите. Но по принцип да, може да му направиш такъв лимит, обаче това означава, че програмата ще умира.
Всеки път, когато иска да форкне, ще умира. Не е готово. Така, сега, ако тук сме сложили лимит 11, или тук да кажем, нека да е лимит 7, то тогава в момента, в който D е създал J, всичко е наред. Когато ние създадем тук K програмата, все още всичко е наред, защото тук ще останаха 7 процесите. И чак когато, примерно, C иска да направи R процеса, тогава C ще получи този, че е ричнал лимита. Само процесите, които в момента им се ричва лимит, т.е. не C е с лимит 10, извинявам се. Т.е. ако и тук сме с 7, само тогава ще се рична лимита. Всеки един процес сам за себе си има бройка за колко е максимум процесите. Обаче, ако направите така, че всеки един процес първоначално да е тръгнал с един лимит, примерно това как се получава в etc profile.d, обикновено има едно limits.sh, в което пише limit-u и да кажем тук 10. Сега, като се логнете на тази машина през SSH, като се логнете през терминал, това нещо ще бъде изпълнено, съответно limit командата ще бъде изпълнена и като се изпълни тази команда, всеки един процес ще вземе този лимит. Всеки форкнат или екзекнат процес понаследява тези лимити. Ако ни трябва да видим какви са ни текущите лимити, cat, proc, self, limits, ни показва текущите лимити, които имаме сетнати на този процес. С по-нови кърнели е възможно да пишете в limits файла, когато сте root, и да сменяте лимитите on the fly. Сега важното нещо, което трябва да знаете, е, че един процес, освен ако не е root или няма capsys ресурс, мисля беше, нека да го видя, че го забравям това. Да, capsys ресурс не може да си повишава лимитите. Тоест, когато C стартира R не може да сложи лимит 8. Обаче R може да сложи лимит 6. Тоест, всяка една програма може да слага лимит по-нисък от предишния, но не може да слага по-висок, с изключение на програми, които са стартирани от root или имат capability, с което могат да го правят това нещо. Ясно? Това важи за всички лимити, т.е. наследяването и слагането на по-низки стойности важи за абсолютно всички лимити, без изключение. Т.е. паната може да е стартиран примерно с core 10 000, нали, за core file size limit. В същия момент child-а може, след като е стартиран, да си сетне core лимита на 0 и child-овете да не core дъмпват нищо. Само паната core дъмпва, ако умира. Така. Ми, това са ми лимитите. Някакви въпроси за лимитите? Когато лимит се наруши голямата крашка или си на кой връща минус 1? Значи, зависимост кой лимит се наруши. Тоест, когато примерно се наруши CPU time лимита, получаваш реално си кил. Essentially, програмата ти умира. Обаче, когато стигнеш максимум open files лимита, ти ще получиш информация за това, и ти може да кажа програмата ти може да хендълва тази грешка. Представи си го, както хендълваш ексепшън, примерно на Java, не? Ти може да си опишеш за този тип грешка, която ми е върнала файловата система, не? Че не мога да го отворя или че пък файла вече ми е по-голям от, да кажем, 2 гигабайта, който ми е лимит, да кажем, за максимум файл сайз. Ти можеш да си охендълнеш в твоята програма и като видиш такава грешка, примерно да затвориш файла и да го отвориш наново, обаче да отвориш нов файл, за да можеш да пишеш в него. Автоматичен rotate да си направиш вътре в application, това може да охендълнеш. За меморито, програмата ти на всичкото отгоре, когато говорим за мемори лимитите, преди да стигне лимитите си, може да получи notification, че реално скоро ще си удари лимита. Има memory pressure информация, която може да получи програмата. Стига програмиста, който е писал програмата, да се абонира за получаване на тази информация от kernel. Иначе kernel ще му я изнесе. За другите, stack size също може да го хендълнеш. Повечето може да ги хендълнеш. Real-time priority, scheduling priority не може да ги хендълнеш, защото реално те са само от set limit. Shed priority, забравих функцията как се казва в момента, shed нещичко беше,
Само тези функции реално биват афектирани от scheduling priority бъговете. Лимитите, а пък call file size-а, реално тя програмата да ти умрява, за да reachнеш този лимит, така че няма как тя да хендла на каквото и да е. За другите просто можеш в application да си го хендълнеш. Примерно, за max user process получаваш cannot create process. И ти това нещо може да си го хендълнеш, да видиш, чай малко да погледна колко други процеса има стартирани, те може да не са от моя апликейшн, а моя апликейшн може да ги познава, примерно да си ги килва, защото съм същия юзър. Не. Предвид, че лимита е за този юзър само, всички програми, които ричат този лимит, могат да килнат съседче, защото е негов, не на същия юзър. Ако го виждат, това е много важна част, не дали го виждат. Някакви други въпроси? Добре.